Здравейте, приятели! Ще изчакам преданието на живо да се включи и да се включат повече хора. Защото има няколко теми, по които трябва да се поговорим. Изчитам, че има неизяснени обстоятелства. И считам, че медиите ни манипулират по няколко основни въпроси, които засягат цялото общество, които са доста наболели през това. Първо, относно трафика на мигранти. Всички знаете, че това е държавен бизнес. Тези, които вярват, че трафика на мигранти се извършвал от някакви си частни лица, криминално проявени, така е, криминално проявени са със сигурност тези, които го извършват изпълнителите, но основните хора, които стоят за трафика на мигранти, са държавата и чрез нейните институции, най-вече политическите партии, че и основните доходи, които се получават от трафика на мигранти, се отчитат към управляващата партия. Знаете коя е управляващата партия последните 10 години вече, 11 години близо. И се запазват в черните каси на партиите, където се използват за купуване на гласове преди избори. Така, трафикът на мигранти е един от най-печелившия бизнес. Последните 10 години. Има хора, които станаха милионери от трафика на мигранти, но трафика на мигранти, които извършваха те, беше с държавно покровителство. А тези, които бяха задържани, арестувани, вкарани в затвора, това са най-ниските в пирамидата, която отговаря за трафика на мигранти. Многократно съм разкривал също, че трафика на мигранти е корупция, която върви не отдолу нагоре, от ниските нива към по-високите, а от по-високите нива към по-ниските. Тоест, реално има устни заповеди, които не се обявяват и те са в насока да бъдат пропускани неопределени една огромна част от трафикантите. Всички тези неща сме говорили и друг път. Но сега, тъй като този проблем е актуален, тъй като Ердоган с цел да заплашва Европейския съюз, пусна мигрантите, които бяха в Турция. Някои ги наричат бежанци, но всички знаем какво е определението за бежанци, особено ние, които живеем в Бургаска област, тъй като голяма част от нас са тракийски бежанци и са много наясно с това, че бежанците не идват само мъже, не оставят жените си и децата си в война и не бягат сами. Бежанците първо изпращат семействата си, децата си насигурно и по възможност остават да се бият за родителите си. Не говорим, че в случая какви са факторите в Сирия, но огромната част от мигрантите, които идват в Европа, не са от Сирия. Определено не са от Сирия, защото Европа е пълна с либийци, с хора от Сенегал, с хора от Етиопия, Еритрея, Сомалия, държави като Афганистан, където няма война, където от 2001 година, след като Съединените щати направиха война там, беше свалена на режима на талибаните и от тогава е установена една военна окупация в Афганистан и не знам за каква война става въпрос, тъй като американците, когато започнаха войната в Афганистан, с тези, които си спомнят през 2001 година, при събарянето на кулите близнаци в Нью-Йорк, те отидоха там с обещанието да правят демокрация. В момента е 2020 година, близо 20 години
19 години след това. Не знам за какви бежанци от Афганистан трябва да приемем, след като 20 години е установена американска демократична военна окупация. За 20 години не успяха ли да установят демокрация? Това е въпроса. Не, разбира се, защото те просто превзеха маковите полета, превзеха трафика на хероин и установиха една колониална система там, в Афганистан, където точно в държави, където има най-силно американско влияние, Афганистан, Пакистан, в частите от Сирия, където са окупирани от така наречена демократична опозиция, която вече мисля, че не съществува, почти унищожена. Няма такава демократична опозиция. Те бяха съюзници на Ал-Нусра и на Исламска държава. Точно от тези области, където бяха окупирани от Исламска държава и от Ал-Нусра и от така наречената демократична опозиция в кавички, точно там идваха така наречените бежанци. Това е така, защото този трафик на мигранти се дирижира изцяло от Съединените американски щати. И мога да кажа, че имаме късмет, че Хилари Клинтън не успя да спечели изборите в Съединените щати. Защото ако Хилари Клинтън беше спечелила изборите в Съединените щати, положението в Европа в момента ще да бъде доста по-розно. Ако смятате, че Европейския съюз или държавите от Европейския съюз имат някакво право на глас, сте в голяма грешка. Единствената държава, която може да се нарече, че е независима държава в Европейския съюз, това е Великобритания. Нали, от тези държави, които участват в Европейския съюз и тези, които са от основниче, които взимат решенията и най-влиятелните. Англия, Германия не е независима държава още след Втората световна война, защото много хора не знаят за така наречения канцлер акт, който всеки канцлер на Германия е длъжен да подпише и подписва, включително Ангела Меркел, Хелмут Кол, всичките са подписали този канцлер акт. Според този канцлер акт, който е подписан при мирните договори след края на Втората световна война, хората, които познават история, са запознати с този документ, че от между 100 и 150 години, т.е. до 2049, защото през 49-та година подписвам този канцлер акт, до или до 2149 година, до 2099 или между 150 и 200 години, медии, злато, банки се държат в Германия изцяло от съюзниците. Кои са съюзниците? Англия, Франция, Германия и Съветския съюз. Съветския съюз беше изолиран, тъй като знаете, че беше разделена Германия след Втората световна война на демократични, на отделни държави. Така в началото беше разделена на окупационни зони, английска, френска, американска и руска. След започването на Студената война, Германия се раздели на две държави, като съветската част беше образована Германска демократична република, където беше установен тоталитарен комунистически строй. И Федералната република Германия, която беше стаяна от английската, френската и американската окупационни зони. Русия и Съветския съюз няма никакво влияние в Германия, защото знаете, след падането на Берлинската стена беше преустановен така наречената комунистическа диктатура в Източна Германия и Източна Германия беше присъединена към Западна Германия под потуша на Западна Германия и бяха възприети изцяло законодателството на Федеративната република. Тоест в Германия няма никакво руско влияние, има изцяло така наречените съюзници. Съюзниците Англия и Франция, а Франция също няма почти никаква независимост. Тези, които също познават историята, знаят за деколонизацията, за алжирския бунт, за бунта в Тунис, за свалянето, да идването и свалянето на Дегол за втори път като президент на Франция и изолирането на Франция от, след тази деколонизация от влияние в Европейския съюз.
Сега, в момента не сме тръгнали да си говорим, да говорим за трафика на мигранти. Европея, не вярвайте на телевизиите. Това, което искам да ви кажа е, че там се разказва за някакви си 300 мигрантчета, които 200 мигрантчета, 300 мигрантчета, някакви си такива цифри, че едва ли не се опитвали да преминат през гръцката граница, през българската граница, всичко било спокойно, ма не се притеснявайте. Само, че в турските медии, нещо, което не се отразява от българските медии, пише, че България е декларирала, че няма да спира мигранти. За разлика от Гърция. Това днес го прочетох в турските медии, което в българските медии не е отразено. В България се говори, има изявление на вице-премиера, министър на отбраната и агент Иван от 6-то главно, главно управление на държавна сигурност, така наречения Каракачанов от ВМРО, че е решал да прати армията да пази България, но нямало нужда, защото служителите към областна дирекция в Бургас щели да се грижат за това да не бъдат да ни преминават мигранти. Разбира се, аз познавам много от служителите в областна дирекция на Бургас и обикновените полицаи, тези, които ще бъдат, биха били изпратени там, мога да ви гарантирам, че са националисти и биха се свършили доста добре работата за спирането на мигранти. Но проблема е друг, че техните началници няма да ги изпратят на местата, където преминават мигранти. Няма да ги изпратят, за да спират мигранти. Тоест, те ще изпращат полицаите, ще изпращат и медиите там, на места, където не преминават мигранти, за да ни покажат, че въпреки, че никой не идва в България, никой не преминава границата, те пазили границата перфектно и ще ни показват по телевизията много патрулки на едно място и никакви мигранти. Разбира се, това е една манипулация, защото съжат сигурно на 1 км от там има групи от 50-100 мигранти, които преминават границата абсолютно безпрепятствено и така наречената стена, нали, оградата, която е голямата си част вече е пропаднала, другата част е корозирала, трета част е унищожена при набези. Мога да ви гарантирам, че и дори на местата, където има ограда, това не е проблем, тъй като граничните просто отварят оградата и ги пускат. Защото има в гранична полиция смени от полицаи, които биха си свършили работа и които не участват в схемата по трафика на мигранти. Те са много малка част от служителите в гранична полиция, защото такива не се търсят. Търсят се такива, които биха участвали в схемата. И така, гранична полиция е разделена на смени. Смените, когато може да преминават мигранти, и смени, които мигранти не преминават, защото знаят, че в момента са на смяна на гранични, които не участват в схемата и няма да ги пропускат. Разбира се, тази схема работи неуморно. Някои гранични полицаи си построиха къщи в Малко Търно, в Царево, в Варвара и на други хубави такива места на Черноморието, в Южното Черноморие. Благодарение на точно на комисионите, които те получаваха от трафика на мигранти, защото, както казах, те не организират трафика на мигранти, те са една малко звено в цялата верига на трафика на мигранти. Трафика на мигранти работи по този начин, че просто заповедите се спускат устно от министерството към директорите на дирекции, към директорите на управления и началници смени, началници на екипажи и така нататък, старши в екипажите и така нататък. Това е, което съм говорил многократно, просто в момента го напомням. Сега, нещо, което ме озадачи доста,
е това, че са изпратили служители на областна дирекция на Бургас да спират мигранти. А в областна дирекция на Бургаската областна дирекция, стария директор на областната дирекция беше преместен. Той също беше част от трафика на мигранти. Той също беше човек на ГЕРБ, дори от най-близките хора на ГЕРБ. Но беше заменен от друг човек, който за сега, който е бил шеф на гранична полиция в Драгоман. Драгоман е на българо-сръбската граница. Там, откъдето са минали няколко милиона мигранти през 2013 до 2016 година и 17. Така, има факти, които ще бъдат изнесени, ако установим, че започне трафик на мигранти в Бургаска област. За сега ще се въздържа, но ако се стигне до масов трафик на мигранти, прикриване с участието на служителя, ще бъде изнесена тази информация, тъй като аз имам доста информация. Следващото място, на което се опасявам, е, че предния път, когато се каза, че ще се връщат мигранти в от Европа за България, 2018 година лятото, спомните се, ако някой следят случая, точно тогава бях прострелян. Нали, заедно с това, че точно предния ден бях се върнал с документи от Чешка република, че Бойко Борисов е лежал в затвор в Чехословакия през 1991 година с Иво Карамански и групата му около 20 човека за ОПГ за кражби на коли. И това, и тези две обстоятелства бяха налице тогава и точно тогава беше направен опит да бъда убит пред дома ми. 8 куршума отнесах, както виждате, не съм си взел поука. Продължавам да изнасям истината. Защото хората имат право да знаят истината. И въпреки тези за сега нископосани опити, това не означава, че следващия път няма да бъда убит наистина. Тези нископосани опити няма да ме спрат, разбира се. Сега, организираме, започваме отново да ходим на границата. Като ще наблюдаваме ситуацията и дали има наистина такива групи, които влизат в България с покровителството на гранична полиция. Та информация, която имаме за момента е, че не се дига шум и дори да има наистина такива мигранти, които да преминават, те преминават по време на тези смени, които ги препускат. И информация въобще не достига и до тези наши информатори, които работят в граничната полиция. Така че, поне за сега, тъй като е прясно от 2 дена изявлението на Ердоган, че ще влизат мигранти в България, за сега поне нямаме информация. Но тази информация ще бъде предоставена на гражданите чрез изявленията ни в социалните мрежи. Другото, което искам да кажа е, че без да ви отекчавам по-още, тъй като тези неща сме ги говорили много пъти, е, че всяка събота и неделя от 10 часа ще излъчвам на живо във връзка с актуалните и наболяли теми от седмицата. И основно това, което ще наблягам в тези изявления, че ще бъдат изнесени лъжите, които сме били излъгани по телевизора, чрез медиите в предходната седмица, като с документи и с доказателства ще ги опровергаваме. Тъй като смятам, че хората имат право да знаят истината и за какво са били излъгани. Това, което също, което ще използвам по време на тези изявления през събота и неделя от 10 часа вечерта, ще давам отчет за извършената ни дейност предходната седмица, връзка с връщане на деца от социални, подпомагане на майки,
борба с трафика на мигранти, борба срещу медийните манипулации. Чета коментар, че Воински съюз Шипка направили изявление за гражданска мобилизация. Искам да ви кажа, че аз лично, сега ще ви кажа, аз съм го казал и друг път, но може някои хора да са го забравили. Воински съюз, когато спомняте си за клипа с свинските опашки, който направих през 2016 година, за който лежах 4 месеца в домашен арест, бях оправдан в последствие от всички инстанции за това, че незаконно съм ги бил лишил от свобода, защото лишаването им от свобода беше законно, на законно основание. Бяха извършили престъпление, за което последствията бяха и осъдени. Воински съюз, Васил Левски, бяха изпратили двама от техните членове да участват в нашата гражданска акция тогава. И това, което се случи, ние бяхме ги изпратили на място, където да наблюдават идването на мигранти, тези двамата, от Воински съюз. И не знам как е станало така, че мигрантите са минали през тях, на 2 метра от тях, и те дори имаха радиостанции, трябваше да предупредят, въобще не предупредиха, и мигрантите не изненадоха. Дори случай се получи и нападение, и избиване, и изборване, за което се наложи използването на помощни средства, връзването на ръцете им. Но тези от Воински, това не е основното. След като бях задържан аз под давление на Бойко Борисов и Български хелзински комитет, изведнъж се появи анонимен свидетел срещу мен. В делото срещу мен. И кой според вас е този анонимен свидетел? От Воински съюз. Васил Левски. Воински съюз, Васил Левски, никой не ги търсеше в последствие за тази гражданска акция, въпреки че те публикуваха един от клиповите, които аз пак направих и го публикуваха на тяхната си страница. Едва ли не, че те са го направили, въпреки че те нищо не направиха. Абсолютно нищо не направиха. Абсолютно нищо. Тези дори двамата, дето ви казах, дето ги изпрачваме отпред да предупредят, мигрантите са минали пред тях на 2 метра сигурно. Не знам, оплашили ли са? Страги да не ги чуят като говорят по радиостанцията на предупред. Но явно са скрили в някои храсти и нищо не направиха. Дори не предупредиха. Но това не е основното. Те бяха предатели. Те станаха анонимни свидетели срещу мен. Впоследствие същите крадяха дарения, ние ги фанахме, че крадат дарения, защото изпращаха сметката си на цяла Европа, че едва ли ние тук поддържали няколко хиляди граждански хора, граждани, отряди по границата, които имали нужда от голяма издръжка, и европейците, глупавите наивни европейци им вярваха, че едва ли не какви те са двама. Единият е измамника Дончо Русев, който след като е бил осъден в Велико Търново за измама, за кражба на дарения от друга неправителствена организация, която се казва Валтер Катани, е бил, си сменя името от Дончо Русев, става в Владимир Русев, този, който се пише Валтер Калашников, същия, този трол в буквален и в преносен смисъл. Защото той е бутрол и в буквален, и в преносен смисъл. Другия, Иво Борисов, участник в така наречената пирамида Галакси, ако се спомните, доста хора остави тази пирамида на улицата. И е осъден в Добрич за същите измами. И което е най-интересното, защото аз се направих труда да прочета за делото му в Добрич, където той е участник в тази група, тази пирамида Галакси, където взимали парите на бедни хора, са ги събирали на някакви събрания и са им казвали, че трябва да дадат пари, за да участват в нещо голямо, но ако някой случайно нямал достатъчно пари, колкото може, колкото имал, толкова да даде. И това, което е написано в обвинителния акт, който после е осъден, той е Иво Борисов, който между другото се казва Ивелин Борисов. Същия е влизал в тези събирания, събирали се хора, обявявали се ги събиранията, и е влизал и е почнал да ги агитира с танцова стъпка. Ами не знам, аз
тези, които го познават и тези, които са гледали изявленията им, въобще е бил участвал, които са били агитирани от въпросния тип, да ви, нещо да ви е познато в поведението му. Той, това, което е правил преди, това и прави сега същото. Хори агитира хората, обяснява им колко хора са поддържали. Абсолютна лъжа. Цяла Европа вече ги разбра, че са измамници. Освен това, излезе, те говориха, че са против американци, против Сорос. Въпросният господин има грамота от Обама. Обама наши ви е публикувам, скоро ми изпратиха. Така че няма да говорим за тези тролове в буквален и преносен смисъл. Който им вярва е абсолютен идиот за мен. Защото е едно момче, което... Аз ще ви го пусна в, утре на живо. Да го чуете един техен дългогодишен член, да ви разкаже малко. Как за предателства, за кражби, за измами. Той беше един част от тях. Той беше един от най-близките им, участваше дори в сбиването на ОМВ-то с украинците, когато посрещаха тези рокерите на Путин, как се казаха, нощните вълци. Нали, стана бой в, на ОМВ-то и този въпросния, дето говореше, дето прави разкритията за тях, нали, той не ги прави за мен, защото аз ги знам тези неща, но за вас ги прави тези разкрития. Той беше един от най-близките. Както и да е, няма да говоря за тях, защото мисля, че прекалено голямо време им отделих на въпросните тролове в буквален и в преносен смисъл. Ако има някой, който да им вярва, наистина, според мен, трябва да доста сериозно да помисли върху коефициента си, върху това дали трябва да развива интелекта си. Така. Това сега започвам да говоря за съдебната мафия. Сега, знаете, че аз водя дела и пак дела. Така, водя дела срещу държавата. Знаете, че бях многократно задържан неоснователно в Асеновград, за свинските опашки, за какво ли още не. Водя дела в момента срещу медии, срещу държава. И миналата седмица имах две дела в апелативен съд Бургас срещу държавата и срещу една медия, която трудно може да бъде наричана медия, един жълт сайт на Керанка Касабова, която е съпруга на Валентин Касабов, дясна ръка и ляво, да не казвам какво, на Валери Симеонов, който каза за майките на децата с увреждане, че били пискливи жени, а пък децата им били уж болни. Ги съдя горе-долу за едно и също нещо, за почти идентични твърдения. И какво се случва? Отивам в апелативен съд на първото дело срещу държавата. Три съдийки. Нали, освен, че ми отказаха по-голямата част от исканията. Абсолютно неоснователно, за което държавата трябва да сега в момента да бъде съдена. И ще бъде съдена и от вашите данъци ще плащате грешките на въпросните три съдийки. Така, това не е основното. След няколко дена отивам аз на дело срещу тая така наречена медия flagman.bg. Това не е реклама, защото всеки, който прочете две статии от въпросната медия, ще му стане ясно за каква медия става въпрос. Но, какво се получава? Отивам и какво да гледам? Същите съдийки. Три. Ама чакайте малко. В апелативен съд Бургас само един съдебен състав ли има? Извиняйте, как се разпределят делата по случайен принцип и две дела, които са с почти идентичен предмет, с един ищец, почти идентични обстоятелства и ги разглежда един и същи състав. Чакайте малко. В Бургаския апелативен съд има над 20 състава от гражданската колегия. И двата дела отиват при един и същи състав. Сега очаквам решението на въпросния състав, защото аз съм извлякал доста информация за въпросните три съдийки и ще публикувам, ако аз, моите съмнения се окажат правилни. Защото предния път, когато осъдих медиите,
4 сайта или 5 сайта в Бургас, 5 сайта. Знаете, излязаха на протести в националната телевизия, обиждаха съдя Кунчев. Дори мога сега да ви прочита точно какво бяха написали. Това са според вас медии ли са? Сега ще ви прочита брутално, брутално. Брутални са. Е, сега ще ви прочита какво бяха написали за съдята, който беше ги осъдил. Така. Съдия. Сега ще ви покажа какво бяха написали за въпросния съдя. Е, ето статията. Вижте. И съдя Кунчев е човек, разберете го. Ето сега надолу, вижте брутално какво пишат. А въобще пък не се удивих, когато Кунчев живо се въодушеви и изпадна в благоговение пред мускулите на перата, които само дето не се просегна лично да опипа и усети, а сетне го помоли да остане след съдебния процес, да си поговорили на четири очи. Това го пише тази въпросната медия. Затова и най-малко пък ме изнадаха съдебните решения, с което съдя Кунчев ги осъди. Нали? Можем само да му стискаме палци, да получи същата емоция и от отсрещната страна. Димикас. Това би поставило по Казабланка началото на едно красиво приятелство или пък много повече. Това пишат въпросните медии, след като ги осъдих. След като нападнаха съдята и вместо Висшия съдебен съвет да застане на страната на независимостта на съдебната система, а не да бъде притискана и да бъдат сатанизирани решения, които са абсолютно обективни, те вместо това, сега ще ви покажа и въпросния автор, между другото, на въпросната статия, за да видите за какво личи те само е. Виждате, че за какво личи те става въпрос. И така, малко се отклоних. И въпросният съдя, нали, беше сатанизиран и вместо го защитят от Висшия съдебен съвет, те му образуваха дисциплинарно производство пред дисциплинарната комисия на Бургаския окръжен съд, Димек, по-горния съд, защото Бургаския район, той беше съдя в Бургаския районен съд. Те образуваха дисциплинарно производство срещу съдята, защото той бил ги осъдил. Това няма такова нещо в европейска държава, съдя да бъде дарен на дисциплинарно производство заради вътрешното си убеждение, че е осъдил някой. Той не е нарушил закона. Той има право на вътрешно убеждение, пък и съдебният акт подлежи на инстанционен контрол. Т.е. той ще отиде на по-горна инстанция, където ще отиде при други съди, които пак ще преценят по вътрешно убеждение. Въпросният съдя беше изкаран, че едва ли не е бил обратен, че бил махаресвал мен и заради това ги бил осъдил. Ежедневно се издаваха по 10-20 статии срещу въпросния съдя. И Висшия съдебен съвет, вместо да го защити, те му образуваха дисциплинарно производство, на което дори не ме призоваха да ми вземат моето мнение, тъй като въпреки, че дисциплинарното производство се води заради процес, който аз съм участник в него, в дисциплинарното производство бяха изслушани медиите, дори медии, които не са участници в делото. Аз им писах писмо до Бургаския окръжен съд. Те въобще не ми отговориха. Няма проблеми. Но това е натиск, който те упражниха върху съдята. И този натиск повлия на следващата инстанция. Какво се случи в Бургаския окръжен съд? Бургаския окръжен съд е един съд, в който в наказателната колегия има много честни и независими съди, на които, за разлика от Пловдивския и други съдилища, мога да кажа, че са изключително независими и дори никой не може да им влияе. Има съди с под 40 годишен опит, 30-40 годишен опит, които не гонят кариерно издигане и не могат да им се влияе. Но в гражданската колегия на Бургаския окръжен съд там са събрани само хора, които могат да ги държат в ръцете си. След това, като ги осъдих на първа инстанция, делата отидоха в Бургаския окръжен съд. И председателя на Бургаския окръжен съд, Боряна Захарева, ги разпредели
пет дела с един и същ предмет, с еднакви обстоятелства, с един и еднакъв ищец ги разпредели на един и същи, един и същи съдебен състав. Пет дела. Пет дела ги разпредели на един и същи. Калина Пенева, Елеонора Кралева и Парашкилов. Всички, за всички имам доста информация, така че очаквайте лайфовите ми. Утре, другата седмица, събота и неделя, от 10 часа, където ще си говорим за съдиите в Бургаския окръжен съд. Един по един. И тези съдии с едно копирано решение отхвърлиха всичките искове. Разбира се, сега са на Бургаския, в ВКС е делата и ще предстои да отидат в Европейски съд правата на човека, но не само там. Защото Европейският съд правата на човека доста се е променил последните 10 години. Има силно влияние на Сорос и Отворено общество, както и организации, които са свързани с Отворено общество. Затова ще изпратим жалбите и до Европейския съд в Люксембург. По правото на Европейския съд, защото не са спазени основните принципи на общностното право, на регламенти и на директиви, които е трябвало да бъдат вкарани в законодателството, но не са били вкарани в законодателството, както и регламенти, които действат на право, но не се прилагат от съда. Но както и да, това не е основно. Делото срещу въпросната фалшива медия на първа инстанция беше разглеждано от съдя Симеон Михов. Запомнете това име. Съдя Симеон Михов е започнал кариерата си като районен съдя в Несебър, районен съд Несебър, където заедно с председателката на районен съд Несебър получават 700 квадратни метра по-отделно, за всеки по-отделно, парцел на първа линия до морето в Несебър от общината. Същите тези, същия въпросния съдя Михов, разглежда и дела на Международната спортна академия, ако си спомняте, преди 10 години имаше спор за имотите на Националната спортна академия в Равда и по морето, където тези въпросните имоти бяха реституирани обратно на старите собственици, които са били преди реституцията по време на комунизма, въпреки че същите имат публично предназначение като имоти на Национална спортна академия. И те имоти са разглеждани дела от въпросния съдя Симеон Михов в районен съд Несебър и решенията са в полза на тези реституциите, на тези граждани, които са вместо да бъдат отвърлени исковите и да бъдат обезщетени с равностойни. Сега ще кажете, че нали, ще застанете в някой от вас ще застанат на страната на тези, които старите собственици. Аз също до някъде, защото те имат право на собственост. Аз лично моя дядо е притежавал доста имоти, които са му взети от комунистите и после част от тях са реституирани обратно на нас. Но те не са имоти, които са били с публично предназначение, както имотите на Национална спортна академия. Те трябва да бъдат обещени с равностойни. Не както е практиката в България, да бъдат обещани с някакви си парцелчета, които няма абсолютно никаква равностойност. Трябваше да бъдат отвърлени исковите и да бъдат... Но какво се случва? Този съдя гледа дела за връщането на тези имоти на собствениците. Този съдя получава от община Несебър за 10 000 лева, 700 квадратни метра, 700 квадратни метра парцел на първа линия до морето. Това е злато. Това е няколко милиона евро. За 10 000 лева. И последствие същия този съдя гледа и делото между реституциите и Национална спортна академия и го решава в полза на реституциите. И този същия съдя, вместо да е понижен, израства кариерно и отива в Бургаски окръжен съд. И както виждате, такива дела, които трябва да се решат по определен начин, председателката на Бургаския окръжен съд си ги разпределя на него, без абсолютно никакви да са спазени никакви принципи на случайно разпределение на делата, без да са спазени абсолютно никакви принципи на независимост, безпристрастност,
непредубеденост, незаинтересованост на съда. Защото не може едно дело, което има почти един и същи предмет, с пет дела, които имат еднакъв предмет, да бъдат разпределени на съда. Защото след първото решение на съда, след следващите решения, той вече е предубеден. Защото вече е разглеждал подобни обстоятелства в друго дело. Но такива принципи в Бургаския окръжен съд не съществуват. Особено в гражданската колегия. Наказателната колегия има много компетентни съдии в Бургаския окръжен съд. Не всички и не на най-високите нива. Но има такива съдии, на които дори Бойко Борисов да им се обади, няма да решат делото както той иска. Има съдии, които са по 30 години на едно и също място, без да са израствали в кариерата и без да гонят израстване в кариерата, които ще се пенсионират сигурно в Бургаския окръжен съд и никога няма да отидат в ВКС, в апелативни съдилища или някъде друге, в Висшия съдебен съвет. Такива съдии трудно могат да бъдат накарани да решат делата си по някакъв начин. Но в гражданската колегия на Бургаския окръжен съд, наистина там цари не анархия, абсолютно беззаконие и шуробаджанащина. Пълна шуробаджанащина. Така, това, което сега и още едно нещо, което е наистина комично. Сега, аз говоря, знаете, за делото в Асеновград, което ми заведоха след като организирах протеста срещу исламистите в Асеновград, Нурджиите, от тая ислямската секта на Нурджиите, за които имахме данни, че са спонсорирани от Саудитска Арабия и от Катар, които прибиха децата от местния клуб за гребане. Извинявам се. За от местния клуб за гребане. Нещо, което едва ни подпали държавата. Започнаха масови протести. На най-големи протести един от организаторите бях аз. Знаете, че тогава при възникнала опит от протестиращите да пробият кордона, аз вместо да участвам в това нещо, успокоявахме хората и тъй като видяха, че няма как да се стигне до нещо, което да ми измислят после постановка, оператор на BTV си ме удари безпричинно пред полицаите, разбира се, защото той няма да има така смелост да ме удари, ако ги няма полицаите точно до него. Точно пред кордона ме удари, ми събори, ми щупи телефона и мина зад полицаите. И аз трябваше, явно така е била нагласена схемата, че аз трябвало да отвърна, да го ударя и тогава да кажа, ето, видяхте ли го, престъпник, мутра, най-лошият на света, и щяха да покажат как го удрям, и щяха да го повтарят така, да, по 1000 пъти. Само, че аз не съм направил такова нещо и няма го направя. Явно може да съм го напсувал, дори може и да съм го наплюл. И те вместо да... Явно нямаше какво друго да направят, ми просто поръчката е била, че трябва да бъдат задържани, трябва да бъдат спряни протестите в Асеновград. Сега участника, който ми поръча делото тогава, бяха Бойко Борисов, Българския олимпийски комитет и Валери Симеонов. Валери Симеонов, за който аз съм правил множество разкрития. Валери Симеонов, сега ще поговорим и за Валери Симеонов. Валери Симеонов, човек, който се представя за патриот, който е доста комично, на фона на факта, че той прикарва мигранти. И ще се обоснова и ще го докажа, защото има доказателство. Очаквайте видеото утре на живо, което ще ви покажа и доказателствата за всички мои думи, които говорим сега. Този лайв в момента е просто встъпителен, защото всяка събота и неделя ще има такъв от 10 часа вечерта. Другите лайфове няма да бъдат само изявления, мои изявления, така както да си ви говоря и да си ви разказвам приказки и някой от вас да си мисля, че просто си чеше езика и разказвам приказки колкото да не заспа от 1001 нощ. Да започваме с доказателствата. Утре смисъл, че когато си говорим веднага на всяка дума, ще се бръща камерата и ще се показва доказателства. В момента просто си говорим. За това, за което утре ще ви
ще си говорим с факти и с доказателства. Валери Симеонов, крадец на едро и на дребно. Моя баща, Константин Пенев Низамов, който беше председател на синдиката Подкрепа към държавно предприятие Петрол, лично му е правил ревизия. Валери Симеонов тогава е бил председател на синдиката на Промет. Промет е завода в стомалолиарния завод в Девелт, който преди се казваше Девелт. Просто сега е Промет след приватизацията. Тогава на държавния завод Девелт, стомалолиарния завод, въпросният Валери Симеонов е бил председател на синдиката и е отговарял за един павилион, така наречен павилион, през който се изнасял скраб. Скраб, знаете, че това е старо желязо. След няколко проверки на място са установени, че вместо да се товари скраб, се товарят вагони, цели влакови композиции с готови заготовки, прокат. Така наречения прокат, което означава огънато и валцувана стомана. Някой път е и дори и подцинкована, хромирана, нещо, което има десетки пъти по-голяма стойност от скрапа. Множество пъти е бил, няколко пъти е бил фащан на място, включително и от Нончо Воденичаров, който е приятел на баща ми, доста известен гражданин на Бургас, общественик. На място, как изнасят готови заготовки. Но по време на онези времена, 95-та, 6-та, 7-та година, са тъмни времена, когато се имал много стачки, тъй като тогава не се изплащаха заплати, тогава фалираха държавните предприятия. И като председател на синдиката, всичко, цяло делото и въобще проверката е била заметена под масата. Но спомените и възприятията на свидетелите остават. Освен това, Валери Симеонов е съдружник на господин Пеков. Пеков е собственик на популярна банка Пеков. Някои хора, ако си спомнят, има и такива потърпевши, надявам се такива... не се надявам, но знам, че и такива ме гледат. Потърпевшите, тъй като тази банка завлече доста сиромашки пари. Няколко милиона. Няколко милиона евро. Десетки милиони евро. Сиромашки пари бяха завлечени. И как участва в източването на тази банка Валери Симеонов? Валери Симеонов е получил огромен кредит. Необезпечен кредит. Т.е. в този аспект Валери Симеонов е един кредитен милионер. Да, така е. Защото един кредитните милионери са точно това. Тези, които получаваха след уговорка с директорите на банки или след тайстване от високи кадри от БКП, да получават заеми от още тогава държавните банки, необезпечени кредити, повтарям, необезпечени кредити, с абсолютно никаква гаранция за връщане. Впоследствие Валери Симеонов започва изграждането на телевизия СКАТ с тези пари, с парите от популярна банка Пеков. Популярна банка Пеков фалира, а много хора останаха на улицата. Да не е жива и здрава телевизия СКАТ, но много милиони сиромашки пари къде са? Освен това, Валери Симеонов, който след като фанахме мигрантите през 2016 година и ги показахме с свинските опашки, имаше множество изявления, че аз съм бил използвал нишата, едва ли не ги грабя. Какво да им грабят и нямат нищо, мигрантите. Те идват с бисквити, с минерална вода и с енергийни напитки, колкото да стигнат до място, където са оговорката с трафиканта да ги приведе до София. И в София ги чака Мишо Арабина, нещо, което аз пак съм разкрил. И те си получават парите, като чрез неговия Western Union, първо, в който се намира до агенция за миграция. Аз лично съм го разкрил. Мога да гледате Офанзива с Любо Стоянов. Любо, няма значение, Огнянов. Любомир Огнянов, където
участвам и аз си разкривам точно откъде се получават първите мигрантите. И това е на 5 метра от входа на миграция. А пък въпросният Мишо Арабина си влизаше с една пачка пари в миграция и се връщаше с друга пачка лични карти. Доказано. Имаме скрити камери, имаме изявление на негови бивши съдружници, които той е измамил. Така. Това не е, нали, основното. За Валери Симеонов сега си говорим. И Валери Симеонов ми изкара тогава, че едва ли не ги грабим. И на мен ми стана интересно, добре. Нали, той се представя за патриот, би трябвало, дори да не е патриот, поне да се направи на патриот, че против да влизат мигранти и е за тези, които ги изплащат. Само че грешката се оказва вярна. Помните ли, че в лятото на 2017 година гръмна един скандал, който няколко дена гърмя и после всичко отшумя и спря да се говори за това нещо. Аз не спрях, разбира се, няма и да спра да говоря. Утре пак ще си говорим и за това. Вече ще ви покажа и доказателствата и клиповите. Беше задържана Анелия Валева. Анелия Валева е част от партията на Валери Симеонов, областен координатор на НФСБ, кандидат за кмет от партията на Валери Симеонов на Костинброд, кандидат за депутат от партията на Валери Симеонов, я хванаха заедно вътре в колата с мигранти. Да прикарва мигранти на магистрала Тракия. Така наречените скъпи мигранти, богати мигранти, които си плащат не да бъдат прикарвани в една кола по 20 човека, а винаги си ги прикарват тогава в коли на НСО. Защото при акцията, която са задържани на магистрала Тракия до Пловдив, те са били в коли на НСО. Дори при опита да бъдат задържани, т.е. да бъдат спрени на магистралата, шофьорът в колата, която се е возила и Анелия Велева от партията на Валери Симеонов, е подал звуков и светлинен сигнал с мисълта да бъде пропуснат да продължи. Т.е. едва ли не колега или пуснаме там сирените, демек да го пуснат, да продължава, защото е нали, НСО. Само че нали, били са задържани и Анелия Велева отричаше нали, първите дни. А партията на Валери Симеонов, вместо да излезе от заявление, че се разграничава от това нещо, те казаха, че когато ще е било свършило разследването срещу тяхната съпартийка, тогава ще ли да направят заявление. Ма какво разследване да свърши? Те са ги фанали на място. Те не са намерили отпечатъци на Анелия Велева, че да чакат разследването да свърши, дали да установят нещо. Хората са ги фанали на място с мигрантите. Добре, поне да бяха направили заявление, че лошо да бъдат в една кола с мигрантите. Нали, ако нали, според тях не е доказано, че ги трафикира, което е абсолютно смешно, но което е очевадно, че ги трафикира. Те дори не се отрекаха от нея. Защо? Ма защото тя бачка за тях. Защото ако се отрекат от нея, тя ще ги натопи в съда. Тя е арестувана. Веднага ще даде показания срещу тях. Те затова не се отрекаха от нея, защото знаят, че тя знае много неща, които може да каже за тях. И вижте какво се случи. След като Анелия Велева беше задържана, Пловдивския окръжен съд, ще си говорим за Пловдивския окръжен съд последствие, Пловдивския окръжен съд е пуска под гаранция. Само ние от всичките, от цялата група. Въпреки, че тя е ръководителя на групата, те пускат само ръководителя, които е абсолютно смешно. Как може най-големият престъпник от групата да го пуснеш, а пък другите по-малките престъпници да сидят в ареста. Както и да е. При обаче прокуратурата протестира и апелативният съд е върна в ареста. И тя както отричаше и казваше, аз не прикарвам мигранти тук. Просто изведнъж се е събурила в тази кола. Сигурно някой я дава. Някой сигурно я дал някакво упойващо вещество и изведнъж се оказала в някаква кола, което е абсолютно нелогично и смешно и сигурно за някой първокласник може да подаря. И след като тя ме върнаха в ареста, в Пловдив това, тя изведнъж както беше, както не беше в както не е била уж участник в трафика, изведнъж си призна. Подписа споразумение с прокурор.
прокуратурата. Те някаква си условна присъда, колкото нали, защото явно... Защото явно в ареста ни е било много приятно. И се признава. И след това, изведнъж, трябва да се говори за това нещо. Защо никой не говори за това, че Валери Симеонов се прави на патриот, говори против мигранти, против дърбаши бабички на границата с Турция, говори за българската нация, за национализъм и прикарва мигранти. И прикарва мигранти. Националист да прикарва мигранти. Според вас това националист ли? За патриот въобще не мога да говорим. Но националист ли според вас човек, който прикарва мигранти? Аз не смятам, че един националист би прикарвал мигранти. В държавата, в която би трябвало неговите деца да живеят. Особено след като знаем какво правят мигрантите в Европа. Какво му пука на Валери Симеонов, че тези мигранти утре ще изнасилват вашите дъщери, след като него го пазят от НСО, той си има милиарди, живее си в купе, в замък, с високи стени, пазени от охрани и от камери. Какво го интересува Валери Симеонов, че той просто експлуатира каузата? А другия трол, Ангел Джамбаски, който е един супер нагаждач за мен и е доказан нагаждач, и утре си говорим и за него. Пак с доказателства. Сега, какъв нагаждач е Ангел Джамбаски? Страшен нагаждач. След като ме прибраха за свински опаш, когато задържахме мигранти, той пише колко ме бил подкрепял, колко такова. След като осъдих медиите на първа инстанция, той почна да пише против мен и имам копирани неговите изявления. И той казва, че сме ходили да се правим на гранични полицаи, че едва ли не сме някакви много лоши, защото сме спирали мигрантите. И това го пише в коментарите на един пост, написан от един соросоид журналист, за да се подмазва на журналята, за да могат да го отразяват и да ни пишат против него. Този смешен нагаждач, аз утре ще ви покажа и коментарите му, и всичко. Този смешник, абсолютен смешник за мен, Мишка, който говори за национализъм, напива се и се качва на колата, пък един месец преди това говореше, че какви изроди били, гдето са напивали, надрусвали и са качвали на колата, как трябва да се промени закона в тази насока, какви били неандерталци били тези, които са качвали. И той се напи като говедо и се качи на автомобила. И после изяда кара. И дори го и фанаха. Смятай, щом вие след като са го фанали според вас, колко пъти го е правил той без да го фанат? А колко пъти са го фащали и се е плащали и са го пускали? И има такива хора, които сега ще кажат: о, Ангел Джамбаски колко бил добър, защото той не бил предложил пари на полицаите в Самоков, за да го пуснат. Ама аз пък да ви кажа, че в Самоков полицаите не взимат пари. И не само в Самоков. Родопиче, около Пампорово, около Смолян. Пробвайте се да предложите там пари на някой кататия да видите какво ще стане. Ще ви слоят белезниците веднага, без да се замислят. Там са честни селски хора, отрудени, въобще няма да вземат 50 лева. Това не са ви софийските дрисловци, извиняйте, които са сложени там, дето не са абсолютно никакви полицаи, дето нямат абсолютно никакви възгледи на полицаи, дето не могат да се нарекат никакви, те са по-големи престъпници от самите престъпници. И Ангел Джамбаски някой говорят, че той бил принципен и не бил предложил пари на полицаите. Не толкова беше предложил пари на полицаите в Самоков, веднага ще му са отбелязници. Това да не са ви полицаите в София и в Пловдив, дето сами ви искат пари. Това е факт. И дори може и да е предлагал пари, обаче
да са си затворили очите за това. Но, за, но в Самоков и в, и в Родопите и на много други такива места няма как да, са, да, да полицая да иска да ви направи тест и ви да му дарите 50 лей и той да ви каже хубаво, спокойно, завинайте си. Няма такъв филм. Това не ти е да ни вие в София, където ще се качиш пиян като говедо на колата и полицаите вместо да ти слои белезници като тафани, ще се качи на твоята кола да, да тя кара или ще ти направи кордон са отпрети отзад с буркани. Защото това е факт и всички в София го знаят. Това е факт. Много хора не говорят за това. Но трябва да се говори за тези неща. И за това, че, че дюларите, наркопласиорите си плащат към районното и никой не ги занимава. И мизата е толкова ниска, че съм чувал дори, че става въпрос за 300 лева на месец дюларът да си плаща на районното, обикновения дюлар, най-ниското ниво, за да не го закачат. Бате, що му са стигнали до, до такава ниска сума? Смятайте, отколко крави мляко пият? А само, че в Самоков не са такива. Там няма как Джамбаски да даде пари и да му кажат ху, айде моето момче, заминай се. Ние ще почерпим за твое здраве. Няма такова нещо. Няма такова нещо. Така че, освен това за Ангел Джамбаски, който се опитва да експлоатира и продължава да експлоатира между другото каузата за децата и са против стратегията за децата и против закона за социалните услуги. Въпреки, че същия този тип е гласувал въздържал се за Истанбулската конвенция в Европейския парламент. И после, изведнъж почва да прави някакви си изявления в Европейския парламент, които абсолютно нямат никаква правна стойност, защото всеки може да си чеши езика в Европейския парламент, но е важно когато гласува. Защото и аз мога да направя страшно изявление и да кажа, о, ма колко са лоши, те как трябва нали, да ги спрем. Обаче като трябва да се гласува, да гласува за другото, това е важното, защото е ирелевантно какво се е изказал и да си публикува изявленията в Европейския съвет против Истанбулската конвенция и извращенията. Каква е правна стойност има това нещо? След като този тип е гласувал, въздържал се, когато е страдало. Неговата стойност на европейски депутат не е да прави изявления в Европейския парламент. Неговата стойност е когато гласува. А той е гласувал за педерастите. Ще ме извинявате за изявлението. Той е гласувал, въздържал се за Истанбулската конвенция, която въвежда трети пол, понятие за трети пол, за която въвежда задължение за, за всички анкети и листи, които се попълва, когато става въпрос за пол, да се опише, ще има и графа мъж, жена, трети такова. И с, или друго. И с точки, където всеки трябва да си запише какъв социален пол е бил. И този тип гласува въздържал се за това. И ви му ръкопляскате, когато той излезе в Европейския парламент сам, защото залата празна и прави някакво си изявление против обратници. Само, че е гласувал за тях. Гласувал е за тях. Правната стойност на него като европейски депутат е да гласува. Тоест с неговия глас е прието това нещо. С неговото въздържание е прието това нещо. И после той идва да се обяснява. И браво! Страшни изявления! Само, че за кой? За какво са тези изявления? Как ще ни помогнат тези изявления? След като той е гласувал първо за въздържал се и после започва да говори против това. Пълен нагаждач. Абсолютен нагаждач. За агент Иван няма какво да си говорим. Бойко Борисов, хиляди пъти сме си говорили, знаете, че съм го разкрил, че е лежал и в затвора, опита се да ме убие, после прикриха делото, дадоха го на една прокурорка, Гергана Илиева от Бургаска окръжна прокуратура, която аз не знам едно дело сериозно да е разглеждала тази прокурорка. Изведнъж идва Цацаров в Бургас и я награждава. И аз си казвам, тази сигурно е гледала някой сериозно дело. И взех да гледам в съдебните решения на Бургаския окръжен съд. Ма тя няма нито едно дело тази госпожа, Гергана Илиева. Окръжен прокурор Гергана Илиева няма нито едно дело.
Тя разглеждала дела за желязо, за кражба, за някакви дребни неща. И изведнъж Цацаров идва, се фаща от София и я награждава, и утре ще си говорим с доказателства. Защо я награждава според вас? Защото много слуша, даже прикри опита за убийство срещу мен. Толкова смешни неща има по това дело, но друг път си говоря, смятам да не ви отекчавам. Наистина има много смешни неща по това дело, тъй като според разследването, първо, разследването започва с постановление на тази Гергана Илиева, и в постановление, знаете ли какво е казано? Вместо, нали, защото аз съм пострадал с 8 куршума в мен, вместо, нали, да тръгнат да търсят по горещи следи, както би трябвало, както който е учил право при и е завършил и е взел изпита си при доцент Гунева, знае точно как се разследва при погорещи следи. И съм сигурен, че въпросната не е завършена, не е взела изпит при нея, защото е абсурд да го вземе при нея. Пък надявам се и да не е взела изпит, защото ако доцент Гунева разбере, че такива хора са взимали изпити при нея, със сигурност на следващите ще има много по-тежко. Макар че по-тежко от това едва ли може да стане. Освен това, според разследването, някаква си, каква беше? Динева някаква беше. Изабел Динева. Бил съм приятеля й, бил и ревнувал от мен. И обаче някакъв анонимен свидетел, кой знае откъде се появява, сигурно се появи от горния етаж колегата, са му казали, ела, тук не трябва да ни показания, ти ще пишем като анонимен свидетел, пък ти ще кажеш какво ти казва. Не? И в анонимния свидетел казал, че знаел, че приятеля на тая е имал оръжие. Аз никога не съм виждал тая, каква е Изабел, динева ли, минева ли, че ме извинява лично мен. Нали, не искам да обидя. Тя не е никаква вина, нищо. Но просто не само, че не е мой тип, дори и да съм много пиян, никога не бих си легнал с нея. Защото като разглеждах документите по делото, като прочетох името, им стана интересно. И викам, я не видим във Фейсбук, която штрак и ми излезе. И викам на полицая, та сля? И полицая ми вика, тая. Ма тя прилича на зомби, бе. Прилича на... Не, нищо лошо, нали? Тя може да е умно, може да е интелигентно момиче, нали? Обаче специално мен лично ще ме извинява. И така. Освен това, и според разследването, той е бил ревнувал, аз и затова му бил и добре, ама те не един ма стреля, трима, то дори на камерите се вижда и там, те дори разглежда камерите, се вижда как трима бягат, макар че те са изкарали само камерите, където нищо не може да се види, защото по-надолу има банка, има била, има много камери, където може да се види всичко перфектно, обаче те не са ги изискали, И обаче на една от камерите в далечината се вижда как трима бягат. Добре. Нали, все пак, нали, той е ревнувал. Нали, аз, нали, според него, нали, евентуално, аз защото не познавам. Обаче, нали, да приемем, че те вярват, че я познавам. Добре, той, нали, иска да ме уби. Другите двама откъде са появиха? Другите и приятели ли са това? Тримата ме ревнуват, така ли? Тримата ходят с нея и аз четвъртия. Както и да е. Супер нелогично. И аз им писа искания. Искам да бъдат разпитани Бойко Борисов. Искам да бъде разпитан областния координатор на партия ГЕРБ за Бургас. Искам да бъде разпитани Цвета Караянчева на 5-6 основните хора, които подозирам. И прокуратурата какво ми отговаря? Няма абсолютно никакви данни. Никакви данни няма. Кво ще ги разпитваме? Кво ще ги занимаваме хората? Много ясно. Как ще им се занимаваме, как ще им нарушаваме спокойствието. Абсурд. И ми отговарят, че няма абсолютно никакви данни и разпират разследване. Ма аз това го знаех още от самото начало. Ма аз това ви го казах още, когато ме стреляха.
че няма да го разследят, няма да постигнат, няма да достигнат до извършителите, че ако трябва да фанат някой, трябва да фанат себе си, че ще разследват така, както че да не ги фанат, така ще разследват, че да не ги фанат. Какво стана? Точно това и стана. Сигурно имам гадателски способности. Нямам гадателски способности. Просто разсъждавам логично. Защото няма как аз да се върна от Чехия с документи, че Бойко Борисов е лежал в затвора в Чехия 8 месеца, да ме стрелят на следващия ден, т.е. при първото ми излизане след връщането ми от Чехия, защото аз тогава чух да тръгвам предния ден, ден спах цял ден, защото пътувах от Чехия до България. Следващия ден излязах, тренирах и навръщане от залата стана толкова. 8 куршума от тениса. Няма как да е някой друг при тези обстоятелства. Особено като се сетим и за Мишо Бирата, и за много други такива, Валю Танов, как случайно. Нещата се случват около Бойко Борисов. И така. Това е, което за сега мисля да приключа, за да не ви отекчавам и за да не кажете, че просто нямам какво да правя. И затова в момента си намирам аудитория. Мисля, че нещата, които говоря, са важни и са полезни. Защото няма да ги чуете по фалшивите медии. Как да ги чуете по фалшивите медии? Като медиите са разделени на две фракции. Фракцията на Певски, тази на Димек, групата на Бойко Борисов, която защитава интересите на ГЕРБ, т.е. защитаваше Гешев, сайтове като ПИК, Блиц и тъй нататък Нова, БТВ. Другата фракция, Прокопиевата фракция, така наречена суросоидна фракция, това са Капитал, Труд, Медиапул и така нататък, и така нататък. Това са фракцията на психодесниче. На Сорос демек. Защото Сорос стои и зад тях, и зад тези така наречени медии. Същата работа е и в съдебната система. Фракциите са по подобен начин разпределени. Първата фракция е фракцията на Бойко Борисов, фракцията на демек на Цацаров, която е най-силна в Пловдивска област. Бургаска област е също със силни в съдебната система. Другата фракция е фракцията на Лозан Панов, така наречената пак суросоидна фракция, които са най-силни в Софийска област, София град, където може да се каже, че и Висшия съдебен съвет до голяма част е превзет от тази фракция. Нали, нито едното не е хубаво, нито едно другото е хубаво. Но когато се бият помежду си, по-малко штурмозят нас. Но лошото е, че няма алтернатива и няма трето добро. Има само лошо и по-лошо. А добро няма. Ще се борим, ако сме живи. Надявам се да може това да е по-дълго. Живей България и смърт за предателите. Утре в 10 часа вечерта вече ще си говорим съдебната система, трафика на мигранти, Валери Симеонов. Като има доста интересни клипчета, които да ви покажа. Които съм ви подготвил и смятам, че ще се смеем, нали, и ще плачем заедно, защото то е смешно, ама на мен ми се плаче. Чао, приятели! Всичко добро! Приятна вечер! И на тези, които пият, на здраве, аз не пият.